Здравейте отново, уважаеми зрители. Това е втора част на разговора с госпожа Татяна Дончева, председател на Движение 21. Госпожо Дончева, след като обсъдихме въпроса за неуспялата коалиция, или както вие казахте, всъщност не коалиция, опит за някакво сътрудничество с БСП, защо в крайна сметка решихте да останете в коалицията Изправи се? Това е коалиция, която съществуваше и досега. Тя има потенциал да скочи бариерата, даже по-убедително, отколкото предишния път. Това е едно съчетаване на енергията на протеста с възможностите на не толкова стари, но вече утвърдени политически формации. Освен Движение 21 и ДБГ е била парламентарно представена партия и Миглена Кунева беше председател в предишния мандат. Мисля, че въпреки трудностите, никъде няма без трудности, ние сме направили нещо, което си струва да бъде доизградено. Ние към започване на преговорите с Корнелия Нинова нямахме среща още в стария формат. Срещите в стария формат започнаха след като ние бяхме започнали коалиционните преговори. Да не казваме коалиционни, но разговорите с Корнелия Нинова. И на този етап сме финализирали едната част. Следващата седмица предстои да довършим листите преди тяхната регистрация. Има сериозен опит в това, който може да послужи на всеки при изграждане на коалиция. Виждам Демократична България, които също минаха през няколко опита, заявявани по-отделно, пък заедно, и където също има и неестествени търкания, кой колко тежи е, как да бъдат позиционирани хората в различните листи. Това затруднява много повече, отколкото при условията на селекция в партията, проектиране на бъдещ състав на парламентарна група, защото в такива по-малки формации ти дори не можеш да предвидиш шанса как ще завърти в малките региони и какъв потенциал от специалисти ще имаш в малката група. Но това пък е голям опит в правенето на партньорски отношения. Дори с хора и формации, които не са ти особено симпатични. Едно допълнение, само ако може да се включа. Аз това го казах и на Майя Манолова. В този кратък парламент, независимо, че имаш всякакви оценки, включително за вас, нали, като коалиция, вие бяхте най-гласовити. Вие имахте първо, и то професионално. Вие се очертахте като хората с най-голям опит, естествено, в парламентарния живот. И имате няколко човека от порядъка на 6-7, може би и повече, личности и с професионална подготовка и с опит в парламентарния живот и с професионален опит, юристи и така нататък, с които показахте класа в сравнение с цялата маса в парламента. Така че потенциал наистина има. Просто от тук дата е въпроса как ще го използвате, за да може да върви напред. Потенциала аз съм доста по-критична от вас към нашите възможности, към това, което показахме. Защото имам критерии от старото време. Сега, след 12-те години управление на ГЕРБ, парламентаризма е с много смъкнато ниво. Така е. Това ни даде възможност да така да изглеждаме несъпоставими. Но същевременно ние сме длъжни да участваме в повдигане на общото ниво на парламента до старите му нива, и то в непродължителен период от време.
От друга страна, е ясно, че на един фрагментиран парламент трябва да се установи сътрудничество между различни политически сили и че ония изречения, които лесно се изговаряха миналия път, ние никога с тези и унези, ще трябва да се позабравят, ще трябва да се опита нещо като това, което президента Радев направи. Може да има много възражения срещу персоните на отделните министри. Но това е един първи опит да бъдат съвместени като министри хора с различни политически убеждения, с различен политически произход и които могат да съжителстват в едно правителство. Това, според мен, е по-трудно, отколкото правителството на Димитър Попов на времето. Когато СДС и БСП в условия на много жестоко противопоставяне трябваше да направят правителството на Попов с една година хоризонт и там да съвместят представители и на двете тогава много антагонистични политически сили. Там имаше тогава нови и неизвестни хора, но имаше и ярко изразени партийни представители, като Александър Томов и Димитър Луджев, да, двамата вицепремиери. Трябва да се търси сечение. Това не е само технически въпрос. Другия съществен проблем днес за сглобяване на управление е липса на минимален политически опит в част от формациите, новите чи и старите. Защото аз не мисля, че Корнелия Нинова е по-сръчен преговарящ и излъчваш хора. Сега имахме възможност да чуеме кои са потенциалните кандидати за министри. Сега по-добре да не бъдат съобщавани. В такива ини разговори ми се струва, че времето ще научи всички, че трябва да започнем да тикаме напред хората с качества. В тежка проблемна ситуация, като сегашната, трябват хора с качества и с умения. Много е трудно. Питам един приятел от един малък град, дали няма да ми предложи някой за депутат. А той ми казва: аз не мога да си намери човек за началник смяна, ти ми искаш човек за парламента. Госпожо Дончева, в контекста на това, което казахте за нуждата от сътрудничество, за повишаване на качеството на парламентаризма, в предстоящото Народно събрание, разбира се, не може да пророкуваме какви са резултатите с точност, но ще си сътрудничи ли вашата коалиция с партията на Слави Трифонов и Има такъв народ и бихте ли подкрепили тяхно правителство? В парламента, който свърши сега, някак си много бързо, буквално за минути и часове, се установи едно ниво на сътрудничество между Има такъв народ, Изправи се БГ и Демократична България, което ме изненада. Защото ние сме водили много разговори, години наред разговори, но винаги е имало едно: ама сега нашите симпатизанти, ама те са антикомунисти, пък другите са антиеди, какви си, пък така, пък онака. Сега изведнъж под напора на обстоятелствата се установи едно сътрудничество, което просто се стопиха дните и часовете, за да стане това партньорство. Беше много малко време, за да се излъчи нещо повече, за да може да се предварително договорят определени ключови законопроекти. На тях ние им обяснявахме с генерал Атанас Атанасов, че трябва да се
да се ангажира БСП. Може за вас да е странно, как може Атанас Атанасов да говори на има такъв народ, че трябва да се ангажира БСП, но аргументите са железни. За да върви парламентарната програма, трябва да има плюс 30 гласа бонус. Айде плюс 15 на първо време. А за да стане това нещо, за да може да има дневен ред, за да може да вървят гладко законите, се изисква общо взето всички да могат да си прокарват определени проекти, да се договарят определени решения, да има съгласие предварително постигнато, за да може да върви гладко това. В бързото темпо, което искаха да наложат има такъв народ, няма как да стане това. Ние те затова се спънаха буквално на третото заседание с приемането на дневния ред. Но независимо от това, и това е опит. Значи те са видяли до тук, какво им говорим ние. Ние им казвахме, ето бе, Костов спечели 140 мандата 97-ма година. Имаше толкова много гласове бонус, а плюс ДПС. Обаче той започна с една декларация за национално съгласие. И тая декларация вървя 2-3 години в този парламент. И всеки път, когато опозицията някъде мърда, той води декларацията за национално съгласие. Така че и те нищо, че са нови, разбраха сравнително бързо, че трябва да бъдат привлечени и БСП и ДПС под някакъв начин. Дали те ще бъдат в правителство, дали само ще подкрепят правителство, това е друг въпрос. Но парламентарната програма трябва да върви. И за да върви, трябва да има едно разбирателство, включително с тези политически сили, за да бъде изолиран ГЕРБ. Ако ние нямаме такава подкрепа, ние отиваме на мач, който е много паритетен, дори като брой гласове, дори като шумност, дори като възможност да ви убият програмата стропани по банки, с излизане, окупиране на трибуна и така нататък. Дали бих подкрепила аз правителство на има такъв народ? Аз абстрактни правителства не подкрепям. В моето разбиране, правителства, в които има хора с съмнителна квалификация да се справят с проблеми, не подкрепям. Има такъв народ, има предимство да досега да няма история. За разлика, примерно, от БСП, където като им извадиш Румен Гечев, ще кажат, ти помниш ли Жан Виден? И ще откажат да обсъждат какво може човека, какво не може човека и дали всъщност той не може да бъде полезен. Но в случая с партията на Слави Трифонов, аз от тези хора в парламента, които видях, не мисля, че има потенциал на министри. Разбирам, че Слави Трифонов ще се оттегли още сега за самите парламентарни избори. Той самия лично? Да. Което ще ги постави в една ситуация вече да се откъснат от гурото, да започнат сами да решават. Тошко Йорданов, Виктория Василева, там други 3-4 момчета видях, които и колежки, които да започнат да вземат решения сами. Те да водят преговори. Което в някакви отношения може да се окаже и по-лесно, защото няма нужда да съгласуваш с някой, който ти говори от някаква стая някъде по онлайн. Mm-hmm. Така че да ни говорим предварително, за мене фрагментирания парламент ще означава, че трябва да се търси стабилно правителство с по-широко участие или правителство с мандат на подходящия класиран за изборите, което се състои в максимално голяма степен от специалисти, а не от хора, които просто са се домогнали до депутатски мандати. Защото тази работа с противопоставянето на политици и експерти в сегашната ситуация не издържа. Политиците с много малък стаж,
абсолютно никакви политически умения, а същевременно и с много съмнителна експертиза, по каквото и да било. Как ще си намерите експерти, които да влязат бързо в час, също не знам. В този смисъл аз гледам по-сериозно на потенциала на Демократична България. Искам да задам въпроса. Значи, вие ще бъдете поставени по всяка вероятност и в този парламент, в същата ситуация, плюс-минус някакви депутатски гласове. Пак ще опирате до БСП. Мисълта ми е, че доколкото разбирам, от ваша страна винаги е била така, се имала протегната ръка и разбиране по въпроса за комуникацията с БСП. Надявам се, че от страна на БСП ще има такава комуникация. Но чух гласове, че евентуално, дано да не е вярно, БСП може да скочи, да критикува предизборно партията на Слави Трифонов, за да се пребори за второто място. Дано да не е вярно, разбира се. Ако е така, нещата... Има някакви неща, които БСП трябва да си огледа. Първо, претенцията те да са единствена опозиция. Значи, няма нужда. Аз не виждам интереса на БСП да твърди, че е единствена опозиция и да се вкопчва в тази позиция. БСП трябва да се стреми към титлата. Дните в парламента, обстоятелството, че БСП не може да се уплътни времето за говорене по темите, които се обсъждат, обстоятелството, че Корнелия Нинова злоупотреби с мораториума. Значи, БСП нямаше внесено предложение за мораториум. Разглеждаха се други неща, когато изведнъж им хрумна, че трябва да предложат в точка за създаване на временна парламентарна комисия налагане на мораториум. Това е абсурдно. Абсурдно юридически. Трябва да има нарочно предложение. Трябва да има гласуване по него. И когато мнозинството от парламента беше съгласно да приеме това, но няма внесено предложение, да направиш ти 3-4 дена кампания, как ти пак си единствения борец срещу ГЕРБ, изглежда меко казано смешно. Защото такава една позиция не ти носи нищо. Освен да ти легитимира в очите на парламента като някакъв, на който не стига умение. Като аз знам какво парламентарно направление имаше БСП. Ми там секретарките знаеха кое, как се пише, до кога се внася и какво се случва. Сега изведнъж установявам, че те просто маркират по някакви закони, някакво изказване, нещо като горе-долу. Няма ветрило хора, които да са готови да се изкажат по същество, не в лично обяснение, не в някакви странни процедури по начина на водене и да яхва трибуната за щяло и нещяло не е по същество, където да стане ясно за какво става дума. Ми те дори по темата ваксината Спутник имаха 1,5 изказване, което беше по същество съдържателно и аудиторията слушаше професор Георги Михайлов с внимание. Така че това са неща, които трябва да се отработят. Да. Госпожо Дончева, ако се върнем на потенциалното сътрудничество между вашата коалиция и най-силната електорално партия от партиите, които са противници на ГЕРБ, визирам отново Има такъв народ. Как би могло да се формира сътрудничество на основа връщане на демокрацията, правовия ред и така нататък в България, между вашата формация, между Демократична България и в същото време една партия, която поставя в центъра на своята, да го наречем, идеология, въпреки че няма такава. Това е силна дума, мажоритарните избори. Приемете, че в политическия живот в последните години, говоря преди и след, идеологията е силно приглушена. Вие нямахте идеология в политическа партия ГЕРБ, но тя
но тя спечели изборите убедително и управлява 12 години. Ако тя е управлявала така, бих помислила, че хората нямат нужда от идеология, за да се идентифицират. Същевременно си мисля, че повтарянето на идеологически постулати от преди 100 години, от преди 150 години, няма да свърши никаква работа. Просто идват нови поколения. Ако ние сме пред пенсия, те, които идват след нас, колко много повече от нас, за които това е чуждо говорене, говорене, което нищо не значи за тях. Опасявам се, че дори за младите поколения в БСП това е така. Че те са принадлежни към БСП по фенски принцип, понякога по кариеристични подбуди, а не поради някаква идейна убеденост. А може би не е неестествено новото време да търси други форми, за да пламнат умовете и сърцата на хората. Не може умовете и сърцата на хората да бъдат така ангажирани, както са били в началото на 20 век от тия идеи, които БСП твърди, че брани. Възможно е да има и едно голямо отвръщане на хората от тия идеи, защото да речеме 90-те години, спадането на Берлинската стена, те са ги смятали за идеи, които не са свързани с тях, които нищо не им говорят, идеи, които времето е отрекло. Има тясна група хора, които смятат, че тези идеи ще се възродят отново. Към днешния момент исторически говорене, говоря дали това е справедливо или несправедливо, дали добре са били предавани във времето, представени тези идеи, но така или иначе, ние имаме едно общество, което е много глухо. Много глухо. Аз не виждам то да е по-чуваемо и към консервативни идеи. Факт, това, че ГЕРБ са се записали в Европейската народна партия, това е чиста конюнктура, чиста полза. Откъде могат да докопат и ни пари в мнозинството на Европарламента и как да си ги присвоят. Но в това глухо общество, според мен, трябва да се търсят неща, които биха го заинтересували. Когато създавахме движение 21, ние мислехме приблизително последният алгоритъм. Щом хората не се интересуват от идеите абстрактно, значи трябва да преведем тези идеи конкретно, без да ги правим прекалено наукообразни. Конкретното означава какво във вашия град, във вашето село искате да се случи, как да изглежда живота, от какво бихте имали нужда. Значи, за мен по-доброто здравеопазване, по-доброто образование, тяхната достъпност до най-широки слоеве са първия белег на онова, което наричаме ляво. Така се мъча аз и хората около мен да преведеме на тези безразлични към левите идеи хора съвременния живот, при това без да им говорим за ляво и дясно. Защо го правим това? Защото смятам, че наливайки на хората като сфония идеи, които им звучат наукообразно, ние не ги приближаваме към тия идеи. Напротив, отблъскваме ги, защото те казват, не разбираме това и не смятаме, че ни помага за нещо и ни влиза в работа. И по този начин, идеите, които са пропагандирани дълго време широко, включително през социалистическия период в политическа учебна година, в много мощни научни институти, в задължително изучаване на определени дисциплини от всички факултети, независимо от специалността, изведнъж стигате до това, че хората казват, не желаем, не ни влиза в работа, не ни интересува. Очевидно трябва да мине време,
отдалечаване. За да може онова, което днес ще върви като практически живот, като проява на социално чувствителност, усещане за общност, солидарност, да накараш хората в най, ако ще ти битов смисъл, да повярват, че нашето помагане един на друг е необходимо нам, за да оцелеем, за да вървим напред, за да постигнем нещо повече, отколкото поединично. Така го виждам аз пътя, за да минем този период. Не ме смущава това, защото смятам, че мой дядо, който не е познавал социалистическите идеи, не му е пречало това на живота. Тогава да се абстрахираме от това, което сме живяли в част от нашия живот и да се опитаме така. Което не означава, че утре няма други идеи, изведнъж да се окажат изключително атрактивни за хората, изключително така в потенциални да ги възпламенят и хората да тръгнат на някъде, както са тръгнали някъде, някога след социалистическите идеи. Между другото, забележете, в рамките на Европа, колко тъй наречени несистемни партии се появяват. Точно това, да. Значи, след като има такава поява на такива формации в страни с развити демокрации, в страни от бившия източен блок и в страни, където политическия живот е сравнително лежерен и консервативен, значи, такова е времето. Смятам, че наш дълг като политици, вместо да се пънем, да рецитираме някакви стари неща, за които има обществена глухота, или да се пънем да измисляме някакви нови неща, които може би не са ни по ума, може би не сме достатъчно умни, достатъчно визионери, ние трябва да се занимаем с живия живот. Да организираме този живот по един смислен начин, който да дава възможност на човека да се чувства добре, да се чувства обгрижен в своята държава и национална общност. И подреждайки по този начин живота, в който да можем да извадим следващи поколения, които са здрави, образовани, целенасочени, които имат патриотизъм, насочен към мястото на България в днешния и утрешния ден. Не към рецитиране на истории. Ще я рецитираме историята. Но ако България е сериозна държава и на нея гледат с респект, тя по много по-лесен начин би си решила историческите въпроси. Това е в моята глава идеята на къде да вървим. Без непременно да търсиме лявото, дясното и координатните системи. Може би, защото част от живота ми премина в математиката и знам, че всичко е относително. Значи, въпрос на координатна система, въпрос на формулиране на групи идеали. Защо да рецитираме просто като схоластици? Ако така рецитираме ние Маркс и Енгелс, ми ние ще сме също като в средните векове католическата църква. Ще рецитираме едни неща, ама за тясна общност. Струва ми се, че това не е нещото, от което българския гражданин на този етап има нужда. Да. Благодаря ви много за разговора. За съжаление, не успяхме да обхванем целия спектър от теми, но надявам се, че друг път ще имаме повече време.